Днеска с моята Бести ще играем Roblox, както виждате. Айди, казвай. Здравейте, хора, аз съм Ани, най-добрата и Бести. И сега я нося с един голям буркан. Гледачи ли, хора, някаква игра намерих и сега я играем. Ами ще се претрепиме, като ни уводи. Ай, шапат, Ана Баксалар идва из мото да спустил. Бай! Хора, видите ли, ама? Ама! Бах, че бъгошната игра. Я, Галина. Рано! Какво ма? Саняйте, аз съм. Гати си яйцото. Ай, след на шуарма, де. О, не. Добре, например, аз умеря сама. Шауарма. Само да паднем. Рали? Ако яйцето падне, няма да играем шауарма. Няма да играем шауарма, жалко. Дай! Ай, мала яйцела. О, брат, че ти ми се играе на Roblox, ще се затварям. Ок, брат, чао. Мамицата ти. Айди, чао, хора.